Той завладява световната сцена. Диригент и цигулар прославя България по света. Медии го определят като вълнуващ, харизматичен и енергичен музикант, който води оркестъра с пълна увереност и проницателност. Диригент и музикален директор отвъд океана. Гост-диригент на най-големите оркестри в България. Заразява с музикалния вирус малки и големи. Създателят на програмите Fortissimo продължава приказката. Въвежда в тайнството на музиката и най-малките с формулата «Предай нататък». Обича да лети във всякакъв смисъл. Максим Ашкенази, мисия вдъхновител. Приказката продължава, вълшебството се пренася тук и на сцената. Като че ли сега имаме още по-голяма нужда от това? Музика, лъчи, хубави очи. Имаме нужда от изкуство винаги, особено в този момент, защото както всички сме затворени по къщите, страхуваме се, страх ни е за близките. Изкуството е най-прякия път един към друг. С Fortissimo всъщност запалвате малки и големи да навлязат в този красив свят на класическата музика. Теп Fortissimo почна като едно Fortissimo Fest концерти на открито, след това се премести да стане Fortissimo Familia концерти за деца с техните родители и оттам мина към Fortissimo в клас, което третата програма, която е по училищата, представяте инструментите и след това идват или в зала в България или в съответния град на концерт. Това са три основни блока и колони, които наистина, като погледна назад вече колко, 10-15, не знам колко години вече, функционират и помагат на българското общество по някакъв начин. И това ми топли душичката. А на колко години едно дете трябва да се въведе в тази музикална приказка? От бременност. И след това продължаваме, като децата непрекъснато трябва да им се пуска музика и по-специфично заради аз, което вярвам, класическа, защото тя успокоява, карат ги да се чувстват по-комфортно. А когато те почнат да свират на някакъв инструмент, изследване след изследване доказва, че механика, концентрация, повишават им се оценките по всичко останало. Въобще дават им един друг свят, който ги прави по-добри хора. По-щастливи прави ли ни музиката? Не знам. Не знам дали ни прави по-щастливи, но със сигурност, когато сме нещастни, ни помага да ставаме по-щастливи. Когато сме щастливи, ни помага да сме още по-щастливи. Или ни кара да плачеме просто, когато чуваме някаква мелодия и ни кара да настръхваме и ни помага да минаваме по-лесно през това препятствие, наречено живот. А вярвате ли на това изследване в Паметта на водата, където се твърди, че класическата музика, нейната клетка, когато слушаш класическа музика, е идеална, хармонична и че това е най-добрата музика? Вярвам, да. Щом това научно казва по този начин, вярвам. В крайна сметка, както казахме преди, всичко, планетите, космоса, ние, клетките, косите ни, кожата ни, очите ни, ушите ни, сърцето ни, вибрират. А когато класическата или каквато и да музика, или какъвто е звук минава през тебе, ние вибрираме. Обаче, ако вибрираме абсолютно хармонично, което е класическата музика, се надявам се, че ставаме. Аз по себе си го усещам със сигурност. Значи, каквото и да става в живота ми, каквото и да се случва, изведнъж си пускам Бах кантата. Айде да кажем Шопен ноктюрн или да кажем Моцарт пиано концерт. И изведнъж усещам, че цялото тяло първо, че се отпуска, второ, че ставам по-концентриран и в трето е, че ми влияе на цялата същност. Много актьори ви подкрепят, вие ги въвличате и те стават ваши съмишленици в тези програми. Когато застанат ето точно там,
и съм ги наблюдавал. И започне музиката на Софийска филхармония. Започваме да свириме някакво произведение и изведнъж усещам, че някакъв удря ги нещо и почват да гледат и в този момент знам, че съм ги са дошли в лоното на музиката на нашата религия и съм го забелязал и в Юлиан Вергов, в Ана Пападопол. Невероятна да не ги казвам всичките, защото нямаше пропусна някой, те се обидат. А зрителите, как развълнувани ли са? Те казват ли ви след това, споделят ли в социалните мрежи своите впечатления, особено по-големите, които е трудно да ги въвлечеш те първа? Всеки има моменти, в които не всичко е наред, където има много проблеми, които меланхолията и депресията леко се промъкват към нас. И само ми трябва да видя тези снимки, в които тук има 1200 четвъртокласници, които пищат, като чуят думата Моцарт. Или даже веднъж си спомням, бяхме казали Стравински и те почнаха да пищат и си викам, това е... Това е, помни го този момент, като слезеш долу от другата страна да те топли. И да, има ги тези моменти, слава Богу. Това ли е формулата? Предай нататък. Еми, имаше един експеримент по National Geography, в който старите слонове в едно, как се казва, стадо, бяха умряли по някаква причина и бяха останали само младите. И младите не можеха да си намерят пътя, не знаят на къде е водата, на къде е, какво ще има, нататък. И почват някакси да се бият един с друг. А когато са с старите слонове, те ги плясват и им показват правилния път. Или ги побутват в правилната посока. Според мен човешкия, ние сме пак също от същия вид. Ние сме млекопитаещи, нали? Може сме по-умни, може и така нататък, но по същия начин нашата мисия като по-възрастни е някакси да им предаваме, което сме... Да им предаваме средствата и начините, по които сме установили, че без тях не може. И според мен без музика не може. И според мен без красива, перфектна музика не може. И това е моята мисия. Но най-трудно е с тинейджерите. Там да. Каква формула прилагат? С тинейджерите също не е трудно. Най-трудното нещо е да ги вкараш в залата. След това е лесно, защото тинейджерите се интересуват от същите неща, които ние се интересуваме. Любов. Неизпълнена любов. Болките, които в момента, които нас ни интересуват, тях направо ги тресят тези неща. И ако им покажем, че чрез музиката те могат да докоснат тези чувства или да се успокоят, или да се вдъхноват, това ни е мисията. Тук зала България усещате ли като втори дом? Значи майка ми е била бременна, когато идвала на концертите на баща ми в тая зала. Първите ми музикални впечатления, усещания са от зала България. Аз спомням си, баба ми е там ме водеше и влизахме и слушахме концерти. Спомням си първия Чайковски, първия Брамс, първия Моцарт. Всичко от тази зала е. Първите големи концерти, които съм имал в България. Първите пъти, когато аз съм акупанирал на звезди като Мидори, Пинка Цукерман, Джошуа Бел, точно в тази зала. Така че отговорът е, това е вкъщи, далече от вкъщи, нали? А на световната сцена несбъднати мечти имате ли? Десетте симфонии на Малер цикъл. Всичко от Стравински. Да продължавам ли с бленянията си на диригент? Сега съм се впуснал в едно ново
поприще, което страшно ме ангажира и ми е много интересно. Композицията за филм. Даже с Виктор Божинов си говорихме, режисьора. Музиката на Възвишение много ми харесва. Искам да направим концертна версия нея. Винаги ми е мечта била на Хан Аспарух музиката да направя концертна версия. Продължаваме да работим в това, като, разбира се, включваме доайените на киното, което са Джон Уилямс, които са от, всъщност, фабриката за филми Холивуд. Обичате да летите и на сцената, но и в буквалния смисъл. Пилотирате с дронове напоследък, така се занимавате. Да, ами то, като се замисли, летенето и музиката са по някакъв начин или бягство от действителността, или начин, по който да се изразяваме, или по начин, по който искаме да живеем, така по... Свободност. Търсенето на свобода, може би и двете са. Да, летя със самолети, сертифициран съм за самолети, малки самолети, за хеликоптери съм сертифициран, за малки хеликоптери, 2-4 местни. Даже с хеликоптер съм летял от западния до източния бряг в Америка, което е над 3000 мили, 5000 км. И дроновете, естествено, е като едно продължение. Там интереса не е само в самото летене, но конструкцията, т.е. пак композиция на дронове. Да композирам дрон, да сътворя дрон, което почнах в 2010 година, вече 11-та година се занимавам с това, като в един момент даже беше станало по-професионално. Сега съм се върнал леко в аматьорската част. Говорихме си за вълшебствата от началото. Чувствате ли се диригента с тази палка? Не е ли един вълшебник всъщност? Ами да, ние сме си всички си Хари Потери, потеровци. Даже Лили Гелева ми беше казала, една българска актриса, беше казала, че като малка си е мислила, че музиката излиза от върха на палката. И аз викам, леле, колко хубаво това дете си го е помислило тогава. Музиката всъщност идва от музикантите, естествено, и те са тези, които създават красотата на нашето изкуство, но ние, диригентите, се опитваме да и вдъхнеме нашето чувство за тази музика и заедно да направим нещо по-красиво. И се получава в повечето случаи. Аз напоследък преподавам. И това отдавна си го мисля, но вече почва да се затвърждава моето мнение. Техниката да предадеш на следващото поколение, техническата част е много важна. Но много, много пъти по-важно е да им предадеш това, че ти си влюбен в музиката и те да го виждат. Аз, за съжаление или може би за щастие, преподавам само в Америка за сега. И в момента продължаваме онлайн. Продължавам да професорствувам на моите 8 ученика. И надявам се някой ден да имам шанс и на български музиканти да предам нещо, освен децата по концертните зали. Очакваме. Ако трябва на 6-годишния Максим да напишете сега едно писмо. Говори по-малко. Доверявай се повече на инстинктите си. Слушай майка си и баща си повече. Не отивай на ски на Пампорово на 26 декември 2020. Ще си щупиш ключицата. И такиви разни работи. Забавно ще е.